и процента ни на успеваемост от трите точки 50%. Това е един уникален процент. От 12 стрелби от зоната за 3 точки. 6 тройки. Най-резултатен на терена. Най-резултатни са Станислав Говедаров и Скоматов по 19 точки. С 6 точки е Стойн Чолаков, 8 Мартин Дурчев, 7 Павел Маринов, 8 Байран Сандърс. За гостите Еди Сенадинович 13 точки. Ако продължим в същия ритъм, ако продължим успеваемост в следващите 3 минути, ще могат в един момент да се порадват и феновете на Митко Василев, на Иван Марчев, Диан Парушев. Да, показателно е, че нашия отбор играе в трите четвърти, вкарва по 20 на точки. Първата 25, във втората 24 и сега отборът ни е реализирал 18 точки. И това е един добър показател за нападението ни. В защита допускаме, както казах, малко точки, само 10 точки сме допуснали в тази четвърт. И това говори за добре свършената работа в защита. А младите със сигурност ще получат поле за изява. Всъщност не бих причислил Иван Марчев към големите Той все младежи. още не е записал минути. Не е играл, не знам защо не се появява. Той по принцип тази година играе постоянно. Той е типа играч точно за такива мачове. Младите са родените през 90-та година.